Здравейте, момичета! Изключително ми е приятно отново да бъда с вас. Аз съм доктор Найденова, специалист съм по хранене и диететика. И днес ще поговоря с вас за един много често срещан проблем в детската възраст, а именно запека и разстройството. Две противоположни така, затруднения, които мъчат децата ни. Ще поговорим най-вече за това как можем да нахраним едно дете, което има склонност към запек или към разстройство, както и какъв да бъде хранителният режим на децата с остро разстройство и при стомашно-чревни инфекции. Ще се спра отделно на така, спецификата в храненето на децата с запек, на децата с разстройство, на децата с стомашно-чревна инфекция. А в последствие във втората част на нашата сесия ще отговоря на някои въпроси, които вие предварително сте задали и са постъпили към мен. Искам да подчертая, че стомашно-чревните проблеми в детска възраст са изключително често срещани и почти всяка майка се сблъсква или с запека, или с разстройството, а даже много често и с двата проблема, дори само с едно дете. Така че това са актуални въпроси. Не само през летния сезон, бих казала, че и през зимния сезон много често децата страдат от тези проблеми. Освен това няма възраст, която да е по-уязвима. И запека и разстройството мъчат както малките, така и по-големите деца. Подборът на храни при заболявания на стомашно-чревния тракт на практика от първостепенно значение за лечението на детето. И за да може детето бързо да се възстанови, да няма някакви сериозни осложнения, наистина е необходимо да се осигури един максимален комфорт на кръвоснователната система. Това означава, че когато, примерно, детето страда от стомах, че има болки в стомаха, има стомашно-чревна инфекция, ние трябва това да го вземем предвид родителите и да не натоварваме допълнително стомаха, този болен орган в дадения случай, с една трудно смилаема храна, например. Сега ще започна с един от най-разпространените проблеми, това е запека или още така наречената констипация. Това е все по-често срещан проблем не само при децата, но бих казала и при възрастните. Това е на практика проблем на съвременното общество. Колкото по-цивилизовано е на общество, толкова по-често и малките и големите в това общество страдат от запек. При децата малките има някои специфики. При бебетата частотата и консистенцията на изхожданията, на изпражненията са много различни. Много голяма вариация има тук, като най-вече зависи това нещо от начина по който храним децата, от това дали са на естествено хранене или са на изкуствено хранене. Едно кърмено бебе в началото след раждането може да се изхожда на всяко едно кърмене, на всяко слагане на гърдата може да става по памперса. Друго кърмено бебе пък може да има изхождане веднъж на един, на два или на три дена. Така че границата между запек, между норма и запек, тук е много трудно да се постави. Важното в случая е не толкова чистотата на изхожданията при едно кърмаче, колкото консистенцията на самите изпражнения, както и общото състояние на детето. Дори рядко да се изхожда едно кърмаче в тази ранната възраст, имам предвид, ако изпражненията са меки, ако детето се чувства комфортно, ако няма подуване на коремчето, няма плач, няма сус, няма кръв в изпражненията, изпражненията не са твърди, тогава би трябвало да нямаме някакви сериозни основания за притеснение и трудно можем това да го наречем запек. В кърмаческа възраст на практика това са по-важните белези, отколкото наистина интервалите между изхожданията. Така че другия признак, по който можем да следим, че детето се развива добре и няма проблеми с запека в кърмаческа възраст, това е ако то мокри непрекъснато пелените, ако отделя достатъчно урина, памперсите му са мокри, развива се нормално, спокойно е, не би трябвало да имаме някакъв, така, да имаме сериозен повод за намеса. Често пъти при кърмачетата промяна в режима, в частотата на изхожданията настъпва тогава, когато въвеждаме нова храна. Тоест тогава, когато започнем захранването, разнообразяването на менюто на детето. Понякога е достатъчно даже да се мине от естествено хранене, т.е. от кърмене към изкуствено хранене и да се появи на практика този проблем запека.
като някои деца реагират наистина доста така сериозно, доста остро на въвеждането на някои захранващи храни, но това е много индивидуално и би трябвало да се прецени при всяко дете спрямо неговите реакции. Причините за запек при децата са многобройни, аз не мисля, че би могли да ги изредим, но сред по-важните това са диетичните грешки и точно за тях ще поговорим след малко. Нерядко обаче има и психологически проблем. Съществува схващане, че стресовите ситуации при по-чувствителни деца могат да доведат до така наречения хроничен запек. Много често обаче родителите подценяват стреса при децата и обикновено не си дават сметка, че детето е подложено на силен стрес. Такъв стрес може да бъде примерно тръгването на детска градина или това, че майката се разделя с детето и тръгва на работа. Или даже ако щете някакви ежедневни битови караници в семейството, също могат да доведат до промяна в изхождането на детето. Така че освен за правилния режим на хранене, трябва да мислим и за психологическия комфорт вътре в семейството при детето. Много голямо значение за запека при децата има и тяхната физическа активност. От тази гледна точка и гимнастиката и масажа при бебетата имат своето значение. И не на последно място има една група деца, все по-често между другото са тези деца, при които запекът се проява е симптом на алергия към някаква храна. Алергия или непоносимост към конкретна храна, така че трябва да се мисли и за алергия към храните, когато говорим за запек и за причините за запека. Все пак, какъв е най-подходящия хранителен режим при едно дете с запек? Сега искам да подчертая това, че много зависи на практика от възрастта на детето, какви препоръки можем да дадем в отношение на неговия хранителен режим. Ще се опитам да дам няколко по-универсални съвета, като всяка една от вас може да приложи някой от тях, в зависимост от това на каква възраст е детенцето. Първото нещо, за което може да помислите, ако вие имате този проблем с вашето дете, това е дали детето ви приема достатъчно течности, респективно достатъчно течни, готвени храни. Правилният питеен режим има съществено отношение към консистенцията, към по-меката консистенция на изпражненията и колкото по-меки пък са изпражненията, толкова по-облегчено е изхождането на едно дете с запек. В кърмаческа възраст би трябвало да следиме за промяна в частотата на изхожданията. Ако детенцето започне да се изхожда по-рядко от това, което е било обичайно до момента, първото нещо, за което трябва да мислим, е дали то приема достатъчно количество кърма. Защото понякога една от проявите на недостатъчния прием на кърма може да бъде появата на така нареченият гладен запек. Тоест детето има запек, защото не приема достатъчно храна, достатъчно майчино мляко. При по-големите деца е много полезно още от ранна възраст да им създаваме навика да пият повече течности, повече вода или чай евентуално на гладно. Сутрин след ставане на сън, както и след обед след ставане от сън. Една-две чаши вода или пък билков чай би могло да бъде. Сега, добър вариант е за децата, които нямат проблеми с приема на краве мляко, евентуално нямат алергия към краве мляко, евентуално да използват айряна, като едно средство също, което би могло да профилактира. Евентуално плодови, домашно приготвени плодови млека с кисело мляко. Само тук една малка забележка към родителите да отправя. Да не използвате при деца, които са склонни към запек, много мазни млека от рода на биволско, от рода на овче мляко, кисело. Тъй като тези млека са с високото съдържание на мазнини ги прави много трудно смилаеми. Когато детето ги хапва, те много по-дълго време се задържат в неговото стомахче, забавят и спразването на стомаха, съответно забавят и кристалчиката, забавят целият пасаж. И това може да бъде причина за доста тежък запек при децата, които имат предразположеност и склонни. Другият ми съвет, който искам да дам по отношение на деца, които имат запек или са склонни към този проблем, е да се стремите колкото можете по-често да включвате в менюто им пълнозърнести
храни, макар и малки порции, 2-3 порции на ден, пълнозърнести храни. Имайте предвид, че зърнените храни са най-добрият източник на фибри. А фибрите по много естествен, много елегантен начин и съвсем безопасно стимулират червата, стимулират изхождането при децата и при възрастните, разбира се. С тази цел стремете се да предлагате на децата пълнозърнен хляб. Наистина пълнозърнен хляб, поне половината от количеството хляб, което давате на децата, нека да бъде богат нутриции. Другата форма вкусна, под която може да предложите пълнозърнести храни, това са пълнозърнестите макарони, спагети. Имайте предвид, че ако от ранна детска възраст ги включите, те няма да бъдат за детето странни или гадни на вкус, напротив, то ще ги приема с охота, особено ако останалите членове на семейството ги приемат с желание. Какво друго можете да предложите вкусно? Можете да направите на детето си палачинки, примерно, като замените бялото брашно в тях с пълнозърнесто или царевично, евентуално с овесени ядки. Стават много вкусни, малко по-дебели, но за сметка на това пък богати на толкова ценните фибри, които да стимулират червата. Още от ранна детска възраст бихте могли да започнете да предлагате на детето едни от най-полезните зърнени култури в техния пълнозърнен вид, като елда, като просо, като булгур, като киноа и като овесни ядки. Те са най-често под формата на зърна, т.е. те са си по принцип пълнозърнести, с всичките трици, с всичките фибри в тях. Как може да ги използвате? Елдата и просото може да използвате, като ги сварявате и ги приготвяте за закуска на детето. Примерно с малко сирене и краве масло или зестин. Много лесни, много вкусни за приготвяне закуски. Просото специално е много добра алтернатива на белия ориз, за който всички знаят почти, че той запича. Например, ако искате да приготвите любимото десертче на детето, мляко с ориз, бихте могли да заместите белия ориз с просо, да стане мляко с просо. Като го вкусите с малко нарязани плодове, било то сушени, било пресни, смесите в млякото с ориз, допълнително ще внесете още фибри в световената закуска на детето и допълнителна полза ще има и за перисталтиката, за червата. Просото и овесните ядки действително са много богати на фибри. Бихте могли да ги използвате и при приготвянето на супите за деца, че и за цялото семейство, отново като замените с тях ориза. Имайте предвид, че се получава доста вкусно. Дори най-злоядите деца харесват по този начин приготвени супите. Така. Разбира се, бихте могли да използвате пълнозърнести брашна и при приготвянето на домашни кексове, домашни сладкиши, подходящи за десертите на децата. Има доста варианти. Много родители си мислят, че като дават много плодове на децата или много зеленчуци, това им доставя достатъчно фибри, но на практика основният източник на фибри, които да стимулират червата и да предпазят детенцето от запек, това са пълнозърнестите храни. И ще ви дам един пример. 100 грама ябълка или 100 грама череша, например, има 2 грама и половина фибри. 100 грама хляб има цели 8 грама фибри. Може да си направите сметка, че няма как детето да изде чак толкова много плодове, че да набави толкова необходимите му фибри. Другия ми съвет е свързан с приема наистина на плодове и зеленчуци. Те, освен че съдържат фибри, съдържат и доста вода, което също се отразява много благоприятно на консистенцията на изпражненията и също е добър начин да намалиме риска от запек или да подпомогнем детенцето с запек, да облегчим неговото състояние. Така че моят съвет е при по-големите деца, които имат този проблем, да се опитвате да включвате колкото можете по-често малки порции плодове и зеленчуци. Примерно 1-2 пъти на ден плодове и на всяко хранене, закуска, обяд, вечеря на детето, нека да има някакъв зеленчук. Например, защо не към сандвича сутринта да му добавите едно морковче? Или пък на обяд и на вечеря по една малка салата, било то зелена или от зеле, или от някакъв друг зеленчук, който детето приема. Задължително вкусявайте салатите с подходяща мазнина, малко олио, малко зехтин или орехово масло, тъй като липсата на мазнини в менюто също може да бъде
причина за забавяне пък на перисталтиката. Мазнините по естествен начин подпомагат движението на червата. Сега, някои плодове и зеленчуци имат изразен слабителен ефект, изразен разхлабващ ефект върху червата, тъй като са богати на един захар, наречен сорбитол. Добре е да знаете кои са тези плодове и съответно да се възползвате от това им качество. Такива са, например, крушите, сливите, сините и не само и джанките също. Тиквата е много богата, печена или варена. Черешите, кивито, повечето цитрусови плодове също. Смокините, кайси, праскови, малините. Много богати са също и черниците. Това са все плодове, които могат да бъдат открити в различните сезони. Някои от тях е целогодишно. Соковете от тези плодове нямат толкова силно изразен ефект върху на червата, тъй като при направата на сокове една голяма част от фибрите биват отделени, остават в пулпата. Сега, много често децата не обичат плодове, не искат да ги приемат и родителите се оплакват, споделят. Тето не иска плодове, как да му ги дам, по какъв начин да го убедя да ги хапва. А пък едновременно с това има проблем с запека. Ако детето не обича плодове, ако от тази категория дечица, които не искат да дъвчат плодове, един от вариантите все пак да приема тези полезни фибри, които се съдържат в плодовете, това е да му приготвите напитки. Но не плодови сокове, а по-скоро домашно плодово кисело мляко бихте могли да направите. За целта ви трябва кисело мляко, плодове и пасатор. Разбивате една чаша кисело мляко с чашка плодове, при което се получава нещо като домашно направено плодово мляко, но в него има доста фибри. Освен това може да го вкусите с малко канела, с малко ванилия, в зависимост от това какво обича вашето дете. И това да стане една любима световена закуска, която едновременно това има и полза за червата. Сега, при по-големичките деца бихте могли да добавите към така направената напитка и малко пшеничен зародиш. Той е вкусен и допълнително ще обогати с фибри минуто на вашето дете. Пшеничният зародиш се продава на щандовете с диетични продукти. Не се опитвайте сами да си го правите, той е готов, приготвен. Друг съвет към децата, към майките с деца, които страдат от запек. При по-големите деца бихте могли по-често да включвате бобови храни. Те по много естествен начин също стимулират червата. Още един съвет искам да дам. За децата, които нямат алергия към кравето мляко, нека по-често, бих казала всекидневно, да включвате в менюто им кисело мляко. Предпочитайте го пред прясното, тъй като той има допълнителни здравни ползи при запек, а именно намиращите се в него млечно кисели бактерии по естествен начин регулират изхожданията. Предпочитайте киселите млека, които са по български държавен стандарт, тъй като те са с по-висока концентрация на полезните млечно кисели бактерии. При децата, които имат алергия към кравето мляко, бихме могли да заменим този полезен хранителен продукт, до някъде да го заменим, разбира се, не напълно, с пробиотици. Това са хранителни добавки, които биха облегчили това състояние на запек. И в крайна сметка това, което искам да обобщя като съвет при децата с запек, е, че запека наистина е болест на цивилизованото общество и е свързан с консумацията предимно на преработени храни. Всички сладки и тестени храни, които са приготвени с бяло брашно, всички подсладени сокове, всички подсладени млека, всички те съдействат за появата и за задълбочаването на този проблем – запека. Така че имайте това предвид, когато подбирате менюто на вашето дете. Нека тези храни, които са преработени, по-рядко да бъдат включвани или поне нека те да не преобладават в неговото хранене, тъй като в противен случай рискувате проблема с запека да се задълбочи и той да стане хроничен. Сега да поговорим малко за другата крайност. До сега говорихме за запека. Нека сега да обърнем малко внимание и на разстройството, което също е много често срещано в детска възраст.
и което често пъти протича по-драматично и изисква по-спешни мерки. Това е една от най-честите така стомашни неволи за всички родители. Особено често децата страдат от разстройство през горещите летните месеци, но и в студения сезон има много случаи на диария. Причините за разстройство са доста. На първо място, не като честота, а просто ги изборявам, това са стомашно-чревните инфекции. Могат да бъдат бактериални, могат да бъдат вирусни. Най-честият причинител на тези инфекции, това са ротавирусите. Те се установяват в около 80% от всички случаи на остра диария, т.е. много голяма процента. Остра диария в ранна детска възраст имам предвид. До към 2-3 годишна възраст това са най-честите причинители. Често пъти те протичат много тежко, с сериозно обезводняване, с висока температура, с осложнения, които се развиват след тази инфекция. И в един голям процент от случаите тези инфекции, ротавирусните инфекции, са причина за болнично лечение и много често няма как да бъдат овладени, ако не се направят венозни вливания на детето. Друга много честа причина за разстройство в детската възраст, това е диетичната грешка, която понякога се допуска, най-често при захранването на децата, най-често в кърмаческа възраст. От моята практика съм установила, че една от най-честите причини за поява на разстройство в тази възраст, това е, колкото и банално да звучи, прекаляването с даването на плодовия сок. Майките, всички майки сме така, ние сме склонни това, което на детето му харесва, което то с охота го приема, да му го предлагаме по-големи количества и по-често. Защото ни е приятно да виждаме с какво удоволствие то го хапва. И с плодовите сокове е така, тъй като те са сладички, особено ако ги предлагаме с биберон, децата ги харесват много и бързо ги изяждат, бързо ги изпиват. Много често майките се увличат и дават едни големи количества, примерно от порядъка на 100-120 мл. Сок. Това количество много често провокира кърмаческа възраст, разстройство. Моят съвет към майките с деца в тази възраст е да внимават с количествата сок. За едно бебе на 7 месечна възраст, примерно едно количество от 30 мл. Два пъти на ден, ако искате по 30 мл, е добро количество. Но по-големи количества вече могат да станат наистина причина за едно остро разстройство, така че внимавайте. Имайте предвид, че по-големи количества не са му и необходими на бебето. Целта не е да го нахраним с сок. Целта е да адаптираме храносмилателната му система с тия малко количество сок, да я запознаем с тая нова храна, така че детето по-нататък да я толерира. Друга честа причина за поява на разстройство при децата може да бъде алергията към конкретна храна. Както запека, така и разстройството могат да бъдат симптоми на една алергия към храни. И разбира се, много често разстройството в детска възраст се появява след лечение с антибиотик. Така наречените антибиотик-индуцирани диарии. Т.е. след лечение с антибиотик може да се случи този проблем. Независимо от причината за диарията или за разстройството, лечението задължително включва хранителен режим, хранителни ограничения. Като тези ограничения са за различен период от време, според това какво е състоянието на детето, доколко тежко е това състояние и доколко можем да го повлияем. Имайте предвид, че диетата, която ще пази детето по време на разстройството, трябва да продължи до момента, до който то напълно възстанови чревната си функция, докато разстройството премине. Ако започнете да разширявате диетата на детето преди то напълно да е възстановило чревната си функция, преди храносмилателната система да се е възстановила напълно, има голям риск диарията отново да се появи и да трябва да започваме всичко от начало. Цялото захранване от начало, т.е. от нулата. Така че по-добре е да се потърпи малко по-дълго с диетата при една остро разстройство, но това ще ни помогне да сме по-сигурни, че храносмилателната система се е възстановила. И едва след като тя се възстанови, за което ще разберем по
консистенцията на изхожданията, по честотата на изхожданията. Едва тогава можем да си позволим да разнообразим минуто на маника. Не по-рано, тъй като можем да влошим отново състоянието. Сега искам да поговорим малко за стомашно-чревните инфекции. Те са много тясно свързани с острата диария, с острите разстройства. Ще се спра малко по-подробно и на това как трябва да нахраним едно дете с стомашно-чревна инфекция и остро разстройство. Най-често стомашно-чревните инфекции се проявяват с обръщане и с диария. Важно е да знаете, че в най-ранната детска възраст, в кърмаческата възраст, тези инфекции могат да протекат много тежко, много бързо могат да доведат до сериозно обезводняване на детето. Така че при всяко едно съмнение от ваша страна, че детето може да е с такава инфекция, задължително трябва да потърсите лекарска помощ. Тук фактора време е много важен, за да не се стигне до някакво сериозно осложнение. Най-честите причинители на стомашно-чревни инфекции, аз го казах и преди маничко, това са ротавирусите. Най-голям е риска от такава инфекция при децата, които са на изкуствено хранене, особено на възраст до към 6 месеца, до към 12 месеца. Но имайте предвид, че всяко детенце до 3 годишна възраст, почти всяко, прекарва такава ротавирусна инфекция. Освен диария и повръщане, децата с ротавирусна инфекция често пъти имат висока и температура. Тя още повече влошава състоянието, влошава обезводняването. Какво можем да кажем по отношение на храненето при такава една инфекция? В острия период, когато детето много повръща, приема на храна и на течност трябва да бъде преустановен през устата, имам предвид, тъй като лизавицата на стомаха е много раздразнена от тази вирусна инфекция. И всяко попадане на храна или на течност върху тази лигавица провокира отново повръщане, като при повръщането обезводняването се задълбочава. Така че безпредметно е в тези случаи да се опитваме да храним детето или да му даваме лекарство за диарията при устата. Те няма да се задържат нито лекарствата, нито храните, то ще ги повърне. Въздържането от храна продължава до тогава, докато детето спре да повръща. Сами разбирате, че при част от децата се налага да бъдат включени венозни системи, за да се спре обезводняването и да се потисне повръщането. Как можем да го нахраним детето? Как можем да го захраним след диария и повръщане? Няма еднозначен отговор, няма еднозначна схема и алгоритъм. Много зависи от възрастта на детето и от това как то е било хранено преди този епизод на остра диария и на повръщане. Ако кърмачето е на естествено хранене, т.е. то се кърми, най-доброто, което можем да направим по отношение на хранителния му режим, е да го храним с кърма, кърмене на поискване. Майките трябва да кърмят децата си след такава инфекция. Дори ако децата са вече по-големички и са захранени и са заменени примерно едно, две или три хранения с немлечно хранене, тъй като кърмата, това се знае, е най-добрия поводняващ, рехидратиращ разтвор за бебетата. Какво правим при децата, които са на изкуствено хранене? Какво е правилно да направим по отношение на храненето? При деца с по-тежко изразена диария, които са на изкуствено хранене, трябва да ги захраним след повръщането и разстройството с така наречените лечебни диетични храни. Това са безлактозни млечни формули, в които няма млечна захар, няма лактоза. Започва се с малки количества, доста по-малки от количествата, от порциите мляко, които детето е приемало преди да се разболее, преди острата чревна инфекция. Започва се с малки количества, които постепенно се увеличават, докато се достигне нормалния порцион на детето, нормалното количество мляко, което то е изяждало. Имайте предвид, че тези специални безлактозни млечни формули се прилагат, се използват по лекарско предписание и продължителността на приема им трябва да бъде съобразена при всяко дете с неговото състояние. Колко време ще ги използва, зависи от това колко бързо то се възстановява и как храносмилателната му система реагира. Ако детенцето, в което е неизкуствено хранене, е било захранено или преди инфекцията, така е било поставено началото на захранването, най-добре е първо то да бъде захранено отново, нали, само с тези диетични млека, с тези диетични храни,
чак след като се възстановят нормалните изхождания и се овладее състоянието, чак тогава отново бавно, внимателно и постепенно да се включат останалите страни, които той е ползвало преди заболяването. При по-големите дечица какво можем да направим? Значи там можем да започнем с даването на вода, на чайове. Някои чайове имат успокояващ ефект върху стомашно-чревната лигавица, като чай от дюза, от мента, чай от шипка. Даваме чайовете и водата на малки глътки и ако стомаха е спокоен, бихме могли да започнем даването и на храна. Най-подходящи на практика се оказват пшеничните сухари и обикновените бисквити. Имам предвид обикновен пшеничен сухар, не ръжен, не пълнозърнен. Това е такъв, в който няма фибри. Добре е да обяснявате на децата, че е хубаво в този момент, когато ги захранваме с повръщане и разстройство, добре да ослюнчват, добре да разрушават, да дъпват сухара или бисквитата в устата и чак тогава да ги преглъщат. Тъй като по този начин, като ослюнчват добре бисквитките и сухарите, те подобряват на практика облегчават храносмилането в стомаха. Не е необходимо тази храна да се задържа много дълго в стомаха. Ако им понасят сухарите и бисквитите, може да се премине и към различни супи, с бял рис, с картофки варени, с пилешко месо, бяло, без никаква мазнина, евентуално морков. След това разширяваме менюто с варени картофи, с изкиснато сирене, препечена бяла филийка, хляб. Много е важно да знаете кои храни трябва да изключите от менюто на детенце, което е прекарало или в момента все още е с остро разстройство, с остра диария. Това са млечните, някои млечни храни, прясното е много богато на млечна захар, затова трябва да го изключим. Това са плодовите млека, всички мазни храни, които затрудняват стомашната функция и могат да провокират разстройство, плодовете, зеленчуците, които са богати на фибри, всички плодове сокове, всички нектари, сладкишите, медът, бобовите храни, ядките и силните подправки. Тук искам да споделя още нещо във връзка с ротавирусните инфекции, което е често срещано и което е добре да знаете, за да може да предотвратите този проблем. Често пъти след ротавирусна инфекция настъпва временна, почитавам временна, не постоянна, непоносимост, невъзможност на храносмилателната система на детето да произвежда някои ензими, които са необходими за храносмилането на някой захар. Например, на млечната захар. Затова и трябва да изключим прясното мляко, тъй като то е много богато на млечна захар. Плодовите захари също могат да бъдат така трудно смилаеми след ротавирусна инфекция, сладките храни, затова и ги изключваме временно. И докато храносмилателната система на детето възстанови активността си, напълно се възстанови, тези храни не трябва да бъдат включвани, тъй като включването им, макар и в малки количества, може отново да провокира разстройството и така да забавим възстановяването на детето. След нормализирането на изхожданията на детето постепенно се възстановява и обичайната за възрастта на детето консумация на други храни, т.е. възстановяваме обичайния хранителен режим на детето. Сега ще преминем към втората част на нашата среща. Това е сесията с въпроси. Ще опитам да отговоря на въпросите, които предварително са зададени. Първият въпрос е на Майя. Тя ни пише: имам дъщеричка на 2 месеца, която кърмя. Аз самата в момента съм болна от ротавирус с разстройство и повръщане. Посъветваха ме да изолирам бебето от мен, да спра да го кърмя, за да не го заразя. Притеснявам се обаче, че това ще доведе до отбиване на бебето, тъй като някакво трябва да бъде хранено в този период. Как да пристъпя? Здравейте, Майя!
Въпросът ви е много хубав, тъй като дава възможност да изясним доста моменти, свързани с храненето на децата. Първото, което искам да направя за вас, е да ви успокоя, че не е необходимо да отделяте детето от себе си. Напротив, за детето ви в момента няма нищо по-полезно от това да продължите да го кърмите, докато вие самата сте болна. Ще ви обясня защо това е така. От една страна, ротавирусните инфекции са изключително заразни инфекции. Те наистина са много заразни, но те са най-заразни. Човек е най-заразен непосредствено преди да се проявят първите симптоми на тази инфекция. Тоест непосредствено преди да започнете да се повръщате, преди да ви хване разстройството, преди да ви стресе. Тоест преди да знаете, че вие самата сте болна. И на практика вие най-вероятно в този момент, преди да разберете, че сте болна, сте били в много тесен контакт с вашето бебе. Така че е безсмислено да го пазите в момента, при условие, че тогава то е било до вас. Другата причина, поради което е безсмислено да се откъсвате от детенството и много добре, че сте до него и че искате да го кърмите, това е, че единственият начин в този момент да го предпазите от тази тежка инфекция, това е да го кърмите. Защото вашия организъм произвежда антитела срещу ротавируса и тези антитела преминават и в кърмата. И това е начин вие да му предадете имунна защита срещу ротавирусната инфекция. Така че не се бойте. Няма нужда да изолирате детето от вас. Това, което е най-доброто, е да продължите да го кърмите. Даже ако имате изцедена кърма, тя не е толкова добър вариант, тъй като там няма произведени антитела. А именно кърмата, която в момента произвеждате, е най-подходяща за храненето на вашето бебе в този момент. Сега, проблем би могло да бъде това, че вие най-вероятно сте много отпаднала, много изтощена от самата инфекция и може би ви е трудно да се грижите за детето. Моят съвет е, колкото повече грижи може да предоставите на хората около вас, вие единствено да лежите, да почивате и да кърмите. Всичко останало, нека някой друг да поеме домакинските задължения, отглеждането на бебето, вие само да го храните. Бързо възстановяване ви желая. Другия ни въпрос е от Любомира. Любомира пише: детето ми е на 8 месеца, вече сме заменили две хранения, но то се разболя и е с повръщане и разстройство. Да го кърме ли и по каква схема? Или е по-добре да му давам специално мляко за деца с разстройство? Трябва ли аз самата да пазя диета, докато кърме детето? Здравейте, Любомира! Благодаря ви за въпроса. Ще се опитам да бъда достатъчно изчерпателна, така че да се чувствате сигурна в това, което правите. Искам само да ви кажа, че има доказателства, че кърмените бебета се възстановяват много по-бързо от чревни инфекции, отколкото тези, които са на изкуствено хранене. Вашето детенце на 8 месеца, да, действително вие сте по-големи и вече сте захранени. Казвате, че две хранения сте заместили. Така, това, което бих ви посъветвала, е да минете отново само на кърма. Като предлагайте на детето да сучи толкова пъти, колкото иска, и го оставяйте да сучи толкова продължително, колкото на него му се иска. Може би имате някакви колебания и притеснения дали количеството кърма ще съответства на нуждите му. Не трябва да се притеснявате за това, дали ще му стигне млякото, тъй като става въпрос за едно временно положение, което най-вероятно бързо ще се овладее. Диарията бързо ще се овладее и когато се овладее, отново ще включите двете немлечни хранения, които сте имали в обичайния си режим. Искам да ви успокоя, че не е необходимо да спирате кърменето, да минавате на специалните диетични млека. Те са подходящи за децата, които са неизкуствено хранени. При вас не се налага. Няма нужда да заменяте кърмата. По отношение на втората част на въпроса ви, дали трябва вие самата да пазите диета, докато кърмите? Предполагам, имате предвид, докато кърмите детето и то е с разстройство. Ако това имате предвид, бихте могли да ограничите все пак във вашето меню прясното мляко, киселото мляко и евентуално плодовете и зеленчуците, които са богати на сорбитол. Ябълки, круши, тиква, цитруси. Това е временно, докато разстройството на детето се овладее. Преминавам към следващия въпрос.
Пипи и пише. Тя е майка на 4-месечно момченце, което има сериозен проблем с изхождането, откакто се е родило. На естествено хранене, но все още майка му не смее да му дава пюрета и каши. Тя пише, мислите ли, че мога да опитам поне отвара от овесни ядки, защото на мен самата овесните трици ми действат разхлабващо и често ги използвам с тази цел. И изобщо, какво е добре да започна захранването при моето дете? Здравейте, Пипи! Доколкото разбирам, вие самата имате склонност към запек, при условие, че вие ползвате овесните ядки с тази разхлабваща цел. Овесните ядки действително могат да помогнат при този проблем, но имайте предвид, че те са източник на глутен. А глутена е добре да бъде въведен в менюто на бебето едва на 6 месечна възраст, така че на вас ви е още рано да въвеждате овесни ядки. Не ви препоръчвам да му давате овесни ядки, дори отвара от овесни ядки. Но пък няма проблем да ги включите вие по-редовно във вашето меню. Също така, вие да включите във вашето меню пълнозърнести храни, да включите евентуално повече кисело мляко, ядки. Ядките с пруска също са богати на фибри, евентуално зеленчуци, плодове. Може би най-подходящо във вашия случай е да започнете захранването на детето с зеленчуково пюре. Като към картофеното пюре може да опитате да добавите и варена тиква. Тиква цигулка имам предвид, която в момента я има, достъпна е, с добро качество е. Тя ще обогати не само вкуса на пюрето, ще го направи по-приятно за детето и децата обикновено харесват вкуса на зеленчуково пюре с тиква, тъй като тя е сладка, вкусна, но също така е и много богата тиквата на сорбитол, това е вид захар, с която по много естествен, много мек път, начин, стимулира червата. Разбира се, специално във вашия случай би могло да се обсъди и даването на малки количества плодов сок, но само с лекарски преглед и преценка. Тъй като имате предвид, че плодовите сокове биха могли да влушат някои стомашни чревни оплаквания при някои деца, например коликите, газовете, биха могли да се влушат, ако твърде рано се включат тези сокове. Надявам се, че съм успяла да отговоря на по-голямата част от вашите въпроси и че съм ви била полезна с моите съвети. Ще се радвам отново да се видим в Дечко.бг. Желая ви спокойна вечер и спокойни и здрави деца. До чуване и довиждане от мен!